Чакай, ма. Къде са? Ей ги, гладните французи, тука ядат, го Гошо от той бе. Гошо от нарезата, вижте ги, вижте ги! Вижте ги! Го танграта, го тука, върна се от Англия, Къде? тука дават без пари ядени. Англия има един хуй. Ги румънските цигани много са нахални, нагли, мръсни. Чакай, защо Болни. Много са нагли.